Изяж го, бе! Изяж го, бе! Дай, бе! Изяж го, бе! Давай горе! Дай, бе, Тишо! Браво, бе! Давай, бе! Давай горе! Айде, Борсо! Давай, бе, тупай си, бе! Би го, бе! Айде горе, влизай! Тишо, гард! Айде горе! Дай, бе, изкарай го отвънка, бе! Влизай в атаката, бе, бе! Изкарай го отвънка, бе! Влизай! Влизай нагоре! Давай! Айде ти Скачи, бе! Айде горе! Айде горе! Влизай! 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 Давай горе! Не се спирай! Не се обръщи! Айде горе! Айде горе! Влизай! Скачи, бе, скачи! Оу! Излез оттам! Излез! Настрани бяга! Излез оттам, бе! Айде, бе, подкарай го, бе! Страни! Излез от ъгъла! Давай горе! Излез от ъгъла, настрани! Айде, скачи! Продължавай! Не спирай само с едно долю, бе! Тупай си! Дай! Айде, удри го, бе! Ай! Тупай си, бе! Ау, това беше, бе! Айде, влизай, бе! Скачи, ми, изкарай го, бе! Не спирай! Не спирай! Ай, дай! Не спирай! Ай! Влизай горе! Влизай! Ай, скачи, тупай се, бе! Аре, горе, влизай! Дигни гарда, бе! Влизай горе! Ау, това беше! Това беше! Давай, влизай горе! Айде, горе, влизай! Дигни гарда! Ау, това беше, бе! Браво, бе! Давай, Тишо! Давай! Давай! Ай! Давай! Давай, горе! Влизай цялата атака, влизай! Дай за нашия, ще отрепам. Какво? Дай ти си! Дай още! Влизи му, скачи му, каквото искаш му при само го би. Дай, ай така, дай! Ооо! Много яко ще му вкарах. Аре, Тишо! Аре, бе! О, дай!
отишъл, скачи, изкарай го, бе! Аре, ти си изкарай го, бе! Изкарай го! Аре, бе, ти ще не се обръщай, бе! Ай, дай, изкарай го, дай, бе, аз така, бе! Аре, бе!